tão barato essa vida, mano. Já foi. Deixa eu ver a cara da Game Shop. Por isso várias boas, tudo bom. Graças a Deus. Чаме да ходим при една за банката, видим какви апартаменти има. Слушай, а нали се разваме ти да ми се обадиш? Слушай, тук тия гледам Евгения, така обикалят, тия тя като качат, как? Тия ли взимат парата? Гледаме тук обикаля Иване с двамата. Добре, ами ако някой им метне. Ми парата кой взима? Кой те взим? Те ли са? Чела ма вземи, да можеш ти... Ще качиш някакво. Тук е някаква лудница, разбираш. Лудница. Аз съм справа и там на уния магазинче, където бяхме стрели с тебе. Когато отиваме на кафе. Аз ти нямаш телефон, не може да се обади, долу на младо, бе. Не на младо, бе, на това. Като тръгнеш, защото бяхме стрели с уния трима, като бяхме тримата, бе. Да. Аре, Жи, останем да работиш, ще чуем. Ще се чуем пак утре. Ай. Дреми ли? Да, да.